Като практикувате поредица от упражнения за лице, можете да тонизирате мускулите под кожата на лицето и така да увеличите циркулацията на кръвта на лицето и кръвния поток, което може да доведе до по-младежки и сияен тен. Йогата за лице също помага за облегчаване на признаците на напрежение, стрес и тревоги по лицето ви. Така че, ако търсите евтин и естествен начин да се борите с тези бръчки и да се грижите по-добре за себе си, попаднали сте на правилното място. Използването на различни упражнения и дихателни техники, за да се отпуснат мускулите на лицето, е неразделна част от йога, но през последните години една дама прави революция в тази част от йога и я превърна в метод, който всеки човек, търсещ вечна младост, трябва да познава. Нейното име е Фумико Такацу и тя създава методът йога за лице, след като попада в катастрофа, която за малко не отнема живота й. Вместо това я оставя с деформации, с които Фумико дълго време се опитва да се справи, докато един ден не започва да практикува йога за лице. Наръчникът по йога за лице с 30 практики за блестяща и здрава кожа ще ви запознае с най-добрата естествена алтернатива на скъпата козметика за лице. Тези уникални и същевременно лесни упражнения ще ви помагат да изглеждате по-млади и по-красиви.